Тя спи ли сега? Какво? Кой сега ще получи Оскар? Кой сега ще получи Оскар за най-добра женска роля? Те я получава Оскар за най-добра... Ти не за женска роля! Моля ти се, ела тук. И за най-добра мъжка роля Кристиан Димов. Криси, стига си прегръщал, бе! Стига остави я! Виж прическата й. Окей, айде чудовищата да идват. Бягайте във вашата стая. Чудовищата идват, бягайте. Чудовищата. Бягайте бързо във вашата стая. Бай, чудовища! Бай, чудовища!